Zafer. Kaçın daha şey etme. Kaçışın bu kumanda. Medyum. Yok bir şey. Yanarak. Wyszła fuczycie fryza. Medyum. Не мамай тук стои. Лука. Махни за чите фриза в очите, брат. Yok ekmek yok. İyi, Sima şeyi bak. Sima olsa ya. Hani Sima'yı ne yapmasın? Sima'yı katı. Ето я мама с синята буза. Ето я Лела. Hadi Sima'ya neye seyahat правиш? Ето сега, тук ще ви покажем майката на Зафер. Как Ай, това на Фейсбука. прави тук пали огъня, слага съчките. Ето, виждате. Покажете я! Ти ама ще етим. Ето виждате огъня. Така да вижда. Alem diyecek pizzeria mı tutuştu? Ето виждате докъде я стига. Ето. Тук съчките. Ето да покажа. Сачките не Сима, не я Сим'яй. Това наред. Ето тук Лукът. има лука. Има лук. И вижте докъде отива пушекът. И ще се готви лучник. И ще се готви лучник. Лятна гозба. Лятна гозба, която Зафер ще яде. Град Севлиево. Да, на град Севлиево. Се прави ученица. Да, се прави ученица. Чеко бе. Ето. Ето тук пипера. Kaçın dumana kopçar. Това е пипера. Маче. Сима доманава. Ето тук. Пушака. Добре, вече. Дето парди. Аз ще правя. Как парди? İmam şey karşı osuruyor bak orada ben de şu söyleyeyim sana. Herhangi ya bak o ne yapıyor. Аде да. Ето вижди Зафер как пръдна. Аде бе! Ето го. Аде дай кувец. Ето тук огъня. Добре, дай кувечи. Ето я мама. Ето я Лела. Баба, тук. Yapma Ето şimdi. я. Вижте да си показва лицето. Вижте я. Това е бабата. Daha büyük. Това е бабата на Зафер. Това е дядо му на Зафер. Виждате го. Яде диня. Baba Aa şey tuzlayacaksın kendini. Zümrüt ben yemeyeceğim. Yedirmeyeyim sana. баба му пие сок. Hep ne öyle? Ето колелото на Зафер. Той. İstersen ye ekmek. Не, излъгахме. Това е истинското колело на Зафер. Това колело Sabit koyalım. е на баща му. Виждате? Да. Видяхте много хубаво. Ето виждате. Вижте какъв огън. Ben de şimdi şey И тук може да стане пицария. Мама мия! Пицария мама мия. Ето тук сложиха лукът да се пече. И ето как готвят тук жените. О, кофта е хубаво на кофта. Зафер? Nerede? burada şimdi. Ето я Лела. Mancaya karşı osurdu. Ya? Koydu